Ето нашия брат. Алелуя! Здравейте, здравейте! Здравейте! Слава на Господа, пристигнахме благополучно. Бог е добър. Алелуя! Винаги добър! По всяко време. Хей, братя, Бог да е благославия. Амин. И сега? Сега тръгваме. Слезвайки от небесни места, почваме по тези тук. За да доведеме онези, които все още не са се поклонили пред небесните власти. Ако и вие сте за, кажете едно силно амин. Алелуя, амин. И утре ви очакваме на църквата в християнски център Берлин. На милост, разбира се, Колонистрасе номер 23. Алелуя. И в неделя ще бъдем в християнски център Шалом. В града Плода. А пък във вторник ще бъдем в християнски център Гехат. Хамбург. Така че имаме да обикаляме, а вие трябва да ни последвате. Бъдете благословени. Амин. В името на Исус. Амин.